Здравейте, хора, аз съм Кристиан и... Знаех 1, 2, 3, един мой приятел тук и играем Block City Wars. Wars, като Skywars. И да, тук PvP, тук можеш да караш даже и това, как беше, шейната на дядо Коледа, даже и можеш да го управляваш. Така чух. Да. Извинете, защото не стана. С таблета ми. Да, ето е. PvP, защото там е по-яко. Кой избираш, мой приятел? Славно. Ай горе в това. Ако искаш да е. Old City. Чакай. Да. Сега зареждат и тъпта. Процесът да ми е бавен. И тук има ли изобщо хора? Тук няма един човек. Ако не знам. Защото ако имаше на картата, щеше да се разбиваш. И какво се чува тук? Бомба? Хора. Навличаме на бомба. Какво направя? Тук нещо като лава. Дали самата лава? Adventure. Здравейте, хора, върнах се, но не стана. Човек трябва да смениш процесора. Да, знам де. И... Събираш ли първич? Не ми стана ясно вчера какво каза. Някъде до 3590 няколко.
колко имах. Ма нямах монети. Само 3 имам. Защото много трудно се печелят с звездите. Да, ето тук сме. И знаеш ли колко много коли има и трябва да убивам хора? Защото това не е мисията. Ето един. Бам, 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 бам. О, какво правиш ти? Какво правиш? Майка моя. Абе, къде си? Влез си. Отка. Знам един сървър. Един PvP сървър. Хората са много тези хора. Те червените хора ли са? Да. Отка. Мрази. То с бомби. Аз се качвам на самолета. Ще ме убиха. Къде ще летиш? Не, за къде си поискам и мога да ги стрелям. За Анталия ли? Тук много лагва. Лаг. Процесорът ми е много бавен. Ето го самолет. Абе, не бягай от моя път. Бягай. Ще изкарам тут тъпия самолет. Отка. Бягай. Най-накрая, души се. Дай тук да се спа. Ти още ли си жив? Ето, сега не си. Айде, моля. Yes. Хайде да ви видим сега. Гум. Светли? Гледайте какво мога. Какво? Защо? Край стои този клип. Край! Казвам ти край! Нали знаеш, че ако имаш добра система за обработване, можеш да изрежеш звука и да сложиш нов. Ма жалко, че нямаш такава тук. Някъде на тихо, къде? Един тук. Покажи се. В библиотека? Не. Абе, ла, тук симурци. Ние да не сме жени. Ай. Отка. Бам. Ай. Бам. Отка. Бам. Кой е този? Този да не е Халк. Ай, давай. Майко ми, този иска да се качи. Аз взимам парите, защото те сме единственото. Кой лео съм? Ти лео, май. Защо ме убиват? Аз бягам от тук. И ми взеха звездата сега. Седло, мога да управлявам кораб.
Добре. Гажу управляваш ината на дядо Коледа. В адвенчъра можеш. И Гажу отидеш там. Хубаво. Отида. Аз без да съм изкарал оръжие ме убиват. Знаеш, че там в адвенчъра има истински хора, които само си вървят да ги помислиш за човеци нормални. И за това ме разбират така. Вие правите. Не беше правил. Аз трябва да крия оръжията. Не можеш. Мога? Това прави.